Здравейте хора, аз съм Елвислер 2001 и днес правя кандидатура за Evilcraft. Да започна с някои главни неща. Аз съм на 13 години, играя Minecraft от 3 години и половина. Това ми е любимата игра. Нещата, които ми привлекоха към сървъра са, че няма рейсови, няма много хора, няма гриф. Този сървър е идеален за мен и наистина се радвам, ако успя да вляза. Сега да ви разведа изкъща, която построих. Така изглежда отвънка. Двора е скромен, реших да не слагам нищо него, така изглежда много по-добре, с 3 дръвчета и малко трева. Така. Сега ще влезем вътре. От тук може да влезете в джакузито. Тук е първи етаж, подземния етаж. Тук е библиотеката. Тук е трапезарията, в която има торта. Тук е едната спалня с официалното облекло и с работното облекло. Така изглежда. Да се качим по-горе, на втория етаж. Тук има малка тераска. И тук може да се влезе в хола. Така изглежда холът, с една плазма, масичка да се седне. От тук също може да се седне, се прочете някоя книга и може да се излезе на терасата. Да, супер гледка, овцете, конете и напред нищо. Сега третият етаж. На третия етаж има само една малка спалня, единична. Така изглежда третият етаж. Да покажа къщата отзад, така изглежда къщата отзад. Тук така реших да сложа едно знаме, защото изглежда яко на най-новата версия. Доста яко я измислиха и това ще бъде от мен. Надявам се да ви е харесало. До скоро!